Днес по обяд стотиците недоволни спряха движението, изляха мляко и изхвърляха продукцията си по пътното платно. Ковид мярката е нужна, защото земеделските производители, т.е. всички стопани от сектор селско стопанство, не са допустими по мерките 60 на 40 80 на 20. Трябва да го знаем, че селското стопанство е неразривна част от икономиката на страната и като такива те трябва да получават компенсации. Нали разбирате, че над 300 хиляди има заети в тези сектори. От бранша заявиха, че ако секторът не бъде подпомогнат, ще последват фалити. Спасяваме се по-отделно. Кой как може. Добре, че сина ми работи вънка. Праща пари да гледаме животните. Това в коя държава го има? Тази възможност се дава на всички съседни държави на нас. Недопустимо е в България само да не се случват нещата. И ние категорично заявяваме, че така няма да позволим повече. Ако трябва, ще се преброим, ще се сверим часовниците. Ако трябва да тръгваме към регистрация на нова земеделска политическа формация, ние трябва да се спасим. До 7 септември се приемат предложения за актуализация на бюджета. Производителите предупредиха, че ако исканията им не бъдат приети от Комисията по бюджет, ще излязат на мащабен протест на 9 септември пред Народното събрание.